Продължаваме с по-бързите, хубавите нашинските песни. Отново за всички вас, уважаеми гости, за Чичо Влашко, за най-добрата камера. В целия Югозападен район, много специално да се жив и здрав, за теб и за твоето семейство, честит празник. И за всички миньори, присъстващи тук и вашите семейства, с най-добри пожелания. Поздравете лично Георги Велев, майстор по кранч, бъдете живи и здрави!